Какво ще направиш, ако взимаш минимум 1000 лева на ден? Ще пътувам. Ще обиколя целия свят. И повече. Стартови джакпоти от 1,2 милиона лева в 649 и Зодиак. Повече на toto.bg или близкия Toto пункт. Пред вас е старши тренер на Локомотив Пловдив Илиян Илиев. Господин Илиев, коментара ви за матча. Добре, че от мен. И цяло мисля, че се получи доста така успорван и на моменти изнервен матч. Първото по време съм много доволен от нашия отбор, тъй като срещу отбор като отгоре стояхме много близо до тях, скъсявахме дистанцията, не им позволявахме да правят това, в което са силни, т.е. звеждащия пас зад гърба на защитата. През второто по време, естествено, те малко дигнаха оборотите, допуснахме няколко грешки и стана обрата. След това добре, за втори път виждате срещу някой водещ отбор. Разбира се, че искаме да побеждаме в матч, но за втори път, както срещу Левски, момчета намериха сили да излезнат и да обърнат, да изравнят и да търсят третия гол. Като цяло съм доволен от старанието на всички. Не съм доволен, че в моменти, където Лудогорец видеше, че не е това, което е, и ние ги проникнахме с така, особено първото по време, можехме да потърсим втори гол и там да до някъде да решим нещата. Чакахме така да минава матча, един гол пред една, не е, особено също такива отбори, не е много. Това е общо, взето, ако имате някакви въпроси. Оли, Дера. Два въпроса имам тук. Се сториха малко груби от Лудогорец. Аз като чува за първ път ги виждам да играят толкова грубо. И втория въпрос, претенция към съдия, така доста нерви с обекта на пекта. Вижте, първо аз мисля, че не стана груб матч, стана здрав матч, което е нормално за тази обстановка. Второ, Лудогорец не обичат да губят втори пореден матч за първенство, а където и да е. Така че може би това имаше при тях малко по-голям мотивация, както и при нас си беше нормално. Съдията изнерви абсолютно много нашите футболисти. Аз това казах и вън на интервюто, че ние на половинето ме заговорим за футбол, говорихме за да ги успокояваме, да не излизат да говорят с съдията второто по време. И видях, че тая концентрация малко ни... липса на концентрация, особено първите минути на второто по време, ни изигра и лошо шега. Няма за мен Лудогорец, няма нужда от такива съдийства. В смисъл, най-елементарното отбор, който може да си е поведе 40 пъти преди да стигнеш до тях. Първото пипане ни тък монтием топката, фал и почваш пак 2 минути да бягаш. Нормално ние сме, футболистите не са роботи да издържат толкова време. Видяхте, накрая малко ни се отрази. Това, че повече време играхме без топката и то при всяко един отбор се свирише фал. Но да не тръгваме към съдийството, казах, даваха всичко футболистите. На този етап не е клише, наистина, тъй като и двама-три месеца смяна, но успяха, както примерно Везелов и Иван Горанов, стиснаха зъби и изкараха матча, тъй като търсихме офанзивни смени. Това е. Други въпроси, колеги? Ако няма, благодаря. Добре вечер.